И здравейте, хора! Ето му е мене. Просто трябваше по-рано да пусна клипчето, но нещо стана и да си така. Но да, сега играем за съботните неща. И може да се падне нещо доста добро след още един матч. Някакъв Тим Зейър, хубав Лео Меси. Не му е Лео Меси, ама да знам. Той е до 9-4, май. До 9-4, пинг-понг ли какъв беше. Мисля, че мога ми се падне. Сега няма се падне 100% 9-4, ама се падне поне искам 90, да е. И да видим логаут анимацията на това, на Тим Зейър. Нищо, че съм вкарал 5 гола, пак следал съм. Защото, брат, искам да го да размажа ботчето. Да разбере, че е истински бот. Днеска може да имаме няколко анбокс, защото това ще го отворим и после ще видим дали ще имаме достатъчно карти да отворим още един и тогава ще приключва клипчето. Бате 100 вера от ужас. Хипер ужас. Ако стана 100 раут, сигурно някой ама победи, ама ботовете, разбира се, че може, защото EA Sports са ги направили. Така бе, крос. Браво. Можех да пасна, ама реших да се пробвам сам. То кога са ми вкарали 3 гола, то няма и 15 минута вече и 3 гола са ми вкарали. Това малко е спорт, малко не са помислили. Затова, защото бате как ще ми вкарат за толкова малко време 3 гола, бе, пичето. Това е невъзможно. Не, че не е възможно, но много трудно. Особено пък под списал, брат. What the fuck, bitch? Само ви кажа това клипче най-вече го правя заради Тим Зейър, защото ако го нямаше, сигурно нямаше да го направя това клипче, затова да. Браво на Обон, брат. Това беше не хипер добро, ама доста добро се беше, защото беше отблизко и не в близкия ъгъл на вратаря. Пак спаси, което е изумително. И брат Салах, как иначе, брат. Аз Салах го имах точно такъв 9-2 беше така. И беше 17 лева го бях дигнал и беше хипер силен, хипер бърз, шута му беше много хубав, всичко му беше хубав. Ма реших да го продам, защото почнах цената му да пада. Брат, още 2 гола трябва да вкарам, а пак до... Не ми се вкарва 2 гола. Бате, то са лахше. Те всички са апгрейднати, аз... Смисъл, брат, те са апгрейднати колко, бате. Аз трябва да някакси да успея
да ги победа, което според мен е. Сега. Соми! 3 гола! 3 гола! Суми! Суми! Браво, бе, Сом! Път няма да стане точно след като ми вкара, точно след като вкарам и бота да ми вкара, брат. Ала, що не оставя атаката поне, бе. Ботска игра. Направо ще ви пръсна, бе. Помберчета. Ще видите ви. Опа. Мина го като на свой сиренче. Йопа. Айде, бе. Айде, бе. Право на мене, бе. Изравнява, бе. 4-4. Сега трябва да вкарам още един гол. И сега бота, брат, някакси. Да, бе, брат, виж как всичко му мина, бе. И, брат, видя ли как всичко му мина, бе, брат. Бате. Точно Ливърпул апгрейднато е доста силно, защото брат имат... Нямат чак толкова добре, ама... Поне повечето им карати са някакви хубави. Златните не са играла по... Някакви апгрейднати карти, в смисъл някакви не златни на Ливърпул са доста добри. Бате, виж го, бе, виж го. Брат, той е бот, ако ме победи, не знам. Аре, бе, бате, ще кросвам, защото, бате, това не е истински човек, иначе не играя така с кросове, ама, брат, сега ми се налага да кросвам, защото искам победата и да не чакате толкова много време за ни там, колко пакетчета, брат, за какво. Дай тук победим набързо. Ма, брат, виж го, бе, аз не мога да спра на атака от бот, смятай колко съм слаб. Ама той картичките са някакви хипер апгрейднати, бе, пичто, аз какво искам? Моите, аз нямам апгрейднати карти, почти то. Аз се какво да направя? И, брат, пробвам са някакви уж работи глупости. Салах не успей, брат. Не иска пич. Бате, аз не мога да направя хубава атака да вкарам. То трябва да се кроства, бе. Кросва, смисъл. Кроспан, смисъл. То ако не кросваш, ще загубиш от тези почта. Не. Айде, бе, айде. Браво. Крос вкара една... Задна ли, какво е? Странична ли, каква? Странична. И победихме. И отваря. И сега ще видим кой ще се падне. Трябва да се падне нещо хубаво, ама... И да видим лоукаут, ако е Team of the Year, да видим Team of the Year лоукаута. Хайде.
икона. Така, Англия, Лавбек. Така... Добре, ма брат, защо?